Здравейте, дами и господа. Аз съм Комплексенот и днес започваме едно оцеляване в Endergot на други сервери, например Godar PvP и Commandos PvP. Обичам PvP серверите, все едно. Да, тук вече малко съм се развил, открито глупости. Това не е моето къща, това е къщата на Вълкале. Това е, виждате, това са някакви тук. Самите. Да. Все едно. Те го така ще го оставим. И шапките не леките. Ама го е. Това е там просто. Дума да колко. Много справедливо. Така, сега малко ще такова, защото не ви показвам форма. И ето, върнахме се. И сме при няколко кошка. Кошката. Окей, продължаваме. Между другото, да ви питам. Да ви питам дали искате така да направим. Значи вие да ми пишете в коментарите някакви игри и тези, които наберат най-много искания, на тях да снимам. И така. Между другото, да ви кажа за снимането на сервери, че ще правя 5 серии на единия сервер, 5 серии на другия, 5 серии на третия и така. И така, докато не се развия на мега много. Разбрахте ли? Да. Нека продължаваме. Това е за тази. Това е за защото окей. Да, казвам. Да, ще направя ревю на тези сервери. Да, нали, ако набера 800 в Endergot и като набереш 800 абоната и да правят ютубър и там някакви команди ти дадат. Не съм ги гледал по съпред. Само знам, че да правят ютубър. Окей. Така. Чакай, това не е ли? Аз имам чувството, че ние отиваме към спавна. Не. Между другото в един... да. В един от епизодите, който не успях да снимам, аз вече снимам всъщност миналия, който не успях да снимам, защото бандикана се бъгна. Тук не знам дали виждате и тук една глупост. Ще се опитам да оправя. Окей, ще се опитам да оправя. Окей. Това е вече за втори път се опитвам да го заснема този епизод. И това. В първия епизод имаше някакво зомби с дъма, целият дъма сет. Някакъв дъма меч. Явно някакъв. С фулка меч има уби. Много приятно. Добре, се едно.
И откриваме. Не съм да като. Нали, как трудно? Субсидиум. Не знам, що, ама в админите в този сервер доста често правят такива глупости. Не знам, що ги правят, ама ги правят. Окей. Това. Значи... Сега ще никак се развием малко, защото не искам да питам за работата на Валтале, защото не ми трябва въобще. Като се развия малко, аз като се развивам, и той като е в сървъра, ще направим едно яко меле. Иначе аз така ще правя меле, така ще правя меле, обаче няма да е толкова спично. Тук се трябва малко да се развия. Те така с тия глупости тук. Аз имам толкова един лек Fender често, май. Само това има Fender често. Трябва да се... Да, ето. Аз се знаех, че не отиваме към спална. Да, топ тук не може да се... Омък. Аз пък не мога да чупя обсидиан в този сервер. Това ми е тъпо. Удар PvP повече ма кефи. Защото там поне ако... Там може да се гърми TNT. Не знам дали в това може. Там в Uдар PvP може да се гърми TNT и... да се отварят честовете в флекшена и това не да се получим. Да, аз не мога да чупя. Ще го продам, мале. Емералд блока тук колко струва. О, да. Богат съм. Богат съм. Аз съм богат. Ето да има нещо. Сега да видим това. Нещо друго. Да. Къщата на Вълкале. Тя е моя къща. Е от обсидиан, затова не се надявайте да я грифте и да я разберете къде е. Това. Да, ние скоро ще се местим в друга къща. Между другото... Трябва да си направим портал към Недъра. И ще направим една много яка система за капан. Капан, не за капан. Ще направим някаква система като капан и ще... Усещате се какво ще правим с нея. Там някой ако тръгне... Някой ако тръгне да влезе в този портал. Да. Да, това беше моя идея. Той има една друга идея за трап. Но тя по-нататък. Той е много яко ми лаги. Так, ще ми трябват. Окей, не, нещо не е това. Сега ходя на спам да го продавам, но... Няма да спомня никак. Да, ето така. Ето това блокче варзаното. Ето така вече.